Hallo, meine Liebsten, ich bin wieder Lehrer Snežana und heute sprechen wir von den Personalpronomen im Dativ. Итака, здравейте, скъпи мои, аз съм Снежана и днес ще си говорим отново за дателен падеж, само че този път за личните местоимения в дателен падеж. И така, от предишното видео стана ясно, че в дателен падеж поставяме непрякото допълнение, задаваме въпрос wem. Тоест, glaubst du mir? Wem glaubst du? На кого вярваш ти? Вярваш ли ми на мен? Когато искаме да заместим непрякото допълнение с местоимение в дателен падеж, тогава местоименията са следните. Mir на мен, dir на теб, им на него, ия на нея, ия на нея, им на него, uns на нас, euch на вас и ihnen на тях, както в трето лице множествено число, така и в учтивата форма. Und ein Beispiel, и така, нека да погледнем един пример. Glaubst du mir? Или Ich glaube der Frau. Аз вярвам на жената. Тоест, трябва да кажем на нея и тогава отговорът ще бъде Ich glaube ihr. Аз и вярвам. А я и glaube dir. Glaubst du uns? Вярваш ли ни на нас? Я и glaube euch. Und weiter. Glaubst du den Studentin? Den Studenten oder glaubst du der Studentin? Ако въпросът звучи така, glaubst du der Studentin, вярваш ли на студентката, отговорът ще бъде nein, ich glaube ihr nicht. Тоест, заместваме der Studentin, което вече е в дателен падеж на студентката, местоимението за женски род дателен падеж е ihr. Antwortest du Peter? Ще отговориш ли на Петър? Петър е в мъжки род, т.е. ние трябва да кажем да, ще му отговоря или не, няма да му отговоря. Ja, ich antworte ihm oder nein, ich antworte ihm nicht. Не, няма да му отговоря. Следващия глагол, който също изисква дателен падеж, това е глагола danken. Danken, благодаря на кого? Wem dankst du? Oder dankst du den Leuten, вярваш ли на хората? Тоест, ние трябва да отговорим да, благодаря им, ja, ich danke ihnen, благодаря им на тях. Vertrauen, доверявам се, vertraust du Eva, доверяваш ли се на Ева? Ева е в женски род, местоимението в датив е ия, тоест отговорът ще бъде ja. Их vertraue ihr, или можем да отречем, да образуваме отрицателно изречение. Nein, ich vertraue ihr nicht. Не, ние се доверявам. Dann das nächste Beispiel. Glaubst du Max und Maria? Вярваш ли на Макс и Мария? Да, аз им вярвам на тях. Тоест, местоимението ще бъде трето лице, множествено число ihnen. Ja, ich glaube ihnen, или отрицанието nein, ich glaube ihnen nicht. Dann hörst du uns zu. Слушаш ли ни? Да, аз ви слушам, т.е. вас, което означава euch, и отговорът ще бъде ja, ich höre euch zu. Слушам ви. Oder nein, ich höre euch nicht zu. Следващия глагол, който също изисква дателен падеж, това е глагола helfen. Helfen wem? Помагам на кого? И въпросът тук е hilfst du Paul? Ще помогнеш ли на Paul? Ja, ich helfe Paul. Също е в мъжки род на него, им. Ja, ich helfe ihm. Oder nein, ich helfe ihm nicht. Das nächste Beispiel, следващия пример, verzeihst du uns? Ще ни простиш ли? Ти на нас. Ду е подлога, uns, местоимението означава на нас, което ето виждаме го тук в табличката с местоименията в датив. Я их verzeihe на вас.
ойх, ода и хърца е ойх. Нихт. Не, няма да ви простя. Следващия глагол, който също изисква дателен падеж, това е глагола гратулирен. Гратулиерсту, Мария, гратулирен означава честитя на някого, поздравявам някого. Гратулиерсту, Мария, я их гратулире, я, да, аз ще я поздравя. Und noch ein Beispiel, и последен пример, hörst du Klaus zu, слушаш ли? А Klaus, я и хюре, им, Klaus е също в мъжки род, а им, zu. Или отрицанието nein, ich höre ihm nicht zu. Dann noch ein Beispiel. И продължаваме с още един пример. Da haben wir einen Hauptsatz. Тук имаме едно Hauptsatz, der Hauptsatz, главно изречение. Der Film gefällt dir. Der Film е подлога, филмът. Ти харесва, глагол gefallen означава харесва ми, но отново създателен падеж на мен или на теб, dir, в моя пример. Der Film gefällt dir. Филмът ти харесва. Или можем да образуваме изречението, като започнем с местоимение. Dir gefällt der Film. На теб ти харесва филма. Dann die nächste Aufgabe. Нека да разгледаме още един пример. Beispiel. Maria Wein. Тоест, от тези две думи, Мария и вино, трябва да образуваме едно изречение, като можем тук да добавим глагол schmecken, което означава вкусно ми е, харесва ми на вкус. Schmeckt Maria der Wein, т.е. Мария е в датив. Вкусно ли е виното на Мария? Ja, първо заместваме der Wein, което е подлога, schmeckt на нея. Виждаме тук местоимението ihr, ziemlich gut, доста добре и харесва. Ода. Макс Помес. Макс обича ли пържени картофки? Ди Помес. Шмекен Макс. Ди Помес. Защо е шмекен, а не шмект? Защото Помес е в множествено число. Т.е. подлога е в множествено число. А шмекен Макс, ди Помес. Вкусни ли са на Макс пържените картофки? И я зи шмекен на него им цимли гуд. Да, те са му доста вкусни. Und weiter. Euch Suppe. Въпросът тук ще бъде. Schmeckt euch die Suppe? Вкусна ли ви е супата? Ja, die Suppe schmeckt на нас, което вече е uns. Die Suppe schmeckt uns ziemlich gut. Oder Julia und der Kuchen. Schmeckt Julia der Kuchen, Kuchen отново е подлога, ja, der Kuchen schmeckt на нея, отново местоимение в датив, ja. Oder, schmeckt Ihnen der Salat, вкусна ли ви е салатата, ja, mir трябва да кажем, защото тук Ihnen е написано с главна буква, което означава, че е в учтива форма. Вкусна ли ви е салатата, ja. Der Salat schmeckt mir ziemlich gut. Да, салатата ми е много вкусна. Mir на мен. А сега да разгледаме и въпросителното местоимение, което вече ще бъде в въпросително изречение. Или като въпрос. Как ще използваме датив като дателен падеж като въпрос? Das Buch gehört dem Professor. Книгата принадлежи на професора. Въпросът ще бъде към ден професор. Wem gehört das Buch? Или es gehört като отговор ден професор. Ако трябва да добавим и местоимението, т.е. да заменим професор, с местоимение в датив ще бъде им, т.е. das Buch gehört им. Книгата му принадлежи. И последен пример. Und das letzte Beispiel. Hier. Auto Onkel. Wem gehört das Auto? На кого принадлежи колата? Dem Onkel gehört es. На чичото принадлежи тя.
Или пък dem onkel като датив обект или като непряко допълнение можем да го